следва една история за превратностите на съдбата и надеждата в доброто. Точно преди 30 години певицата Мая Нешкова и композиторът Кирил Икономов осветиха изграден с техни лични средства храм в Благоевград. Две десетилетия двамата жадували за дете и искали да изпитат щастието да бъдат родители. Чудото останало малко след изграждането на църквата, Успение Богородично. За силата на вярата и една от първите инвитро процедури у нас довела до появата на близначките на обичната съпруга и нейния съпруг, разказва Венета Георгиева. Светъл храм, Божи храм, храм чист моето сърце. Гняв и срам няма там. Бях толкова напориста и незнаеща. Светла му памет на дядо Пимен, отидах при него и му казвам: дядо Пимен, дали почнаха строителни работи, разкопки, така. И му казвам: дядо Пимен, другата седмица на 19-ти трябва да откриеме, да осветим храма. И той, благ човека, стои ме гледа и казва: чедо, всичко това е много хубаво, но не може на 19-ти. И аз пак настоявам, толкова човек, когато е незнаещ, е много смешен. Но и в крайна сметка ми каза: скъпа, на 19-ти е очов ден, празника на Свети Иван Рилски. Не може на този ден. И затова казва на следващия също, на последващия. На практика на 21 октомври се освети храма. Между другото, това е пътя на Свети Иван Рилски. Тръгнала от тук, от Смочево, нали, там където му е била пещерата, слязала. Това е пътя тук по крилството на река Бистрица и е стигнал до Парангалица. И оттам е слязал, от тук е станал ученик и слязал в Рилската обител, където я е създал. Храма има и мощи. Дядо Пимен много държеше, казва: това е, не може да е параклес, трябва да е храм. И за да е храм, трябва да има свети мощи. Казва: това е моя работа. И след като така мина известен период от време, и той казва: реших, че трябва да е на свети Нестор. И беше взел от мощи на свети Нестор всички, които се съхраняваха в Рилския манастир. Които се съхраняваха в Рилския манастир, взеха мощи, и тези мощи са вградени вътре в олтара. Така че престола. Тук в престола. Да. Така че тези вътре са вградени и всички имена, всички, които присъстваха тогава. Ако ви кажа, че над 1000 души имаше, но всеки се направи по едно желание. И всичко това нещо в един специален съд се сложи със светите мощи. Тогава беше и разкола. Много народ се изсипа, много чудо. Службата продължи много дълго време, с много ритуали. На дядо Пимен му късаха дрехата, Мая му си така една бяла дреха, която хората тук, това е традиция, те късат от тая дреха и парченце, владиката застава и всички почват да късат. И всяко едно парченце се пази от семейството, от майките, за закрила на домовете, за война, катият на война. Вашето съкровено желание е било едно. Преди 30 години казахте, всеки поставил желание. Вашето и се сбъдва. Определено това беше молбата за рожби. И църквата осветена 91-а година, аз може да се кажа, че от 92-а до 96-а до раждането и минах един голям цикъл на лечение, нали? И много беше симпатично и така затрогващо. 95-та година, бременна, единствено тогава излязах от болницата, през цялото време лежах там. Дойдох за празника за 15 август. И тук всички празнуват, аз съм за църквата и повръщам и всички ми се радват. Просто беше много, много мило. Чия беше идеята? Защото да се построи храм не е лесно. Както и вие сама казахте, от идеята до реализацията не става много лесно. Чия беше идеята? Как се стига до такова желание и решение? Много е трудно да се обясни един такъв факт, защото аз самата за себе си се връщам назад и си казвам как е могло, как е станало, нали? Много трудно се обясняват тези пориви на духа, на интелекта, на Твореца, на творците в случая, нали? Просто при нас беше един такъв порив, който след години, може би 3 години след освещаването на църквата, ние получихме до някъде отговор.
защо се е случило това и защо е трябвало да се случи. Точно в епицентъра на разкола, църквата на Успение на Света Богородичка, беше единственото чисто място, в което нямаше допир на разколници. Просто нещата зависеха от нас, кой ще влезе вътре, нали? Много свещеници идваха да служат тук, дори и свещения огън е пристигал директно тук и от тук се е разпределял в България в този дядо период. Натанил, да. Дядо Натанил го е донасил. И тогава дойдоха двама свещеници, които служат в Америка. 94-та година те направиха службата на 15 август. И след Курбана отец Носков дойде при нас, точно така да си говориме. И отец Носков ни казва: деца, много хубаво сте направили всичко, но защо го направихте? Нали? Той е директен въпрос, който те прави в ступор и ти сами не знаеш какво да кажеш, защото всичко е емоции и чувства, които са те довели до тук, за да го направиш, нали? Но нямаш конкретния отговор. Аз го направих, защото еди какво си. Нямам го този конкретен отговор. И така ние сукахме, мазахме, няма какво да кажем точно, нали? Просто няма обяснение. Няма. И на той... да стане тук. Да, и някакъв инат ни беше хванат, трябва да стане. Yeah. И той казва: аз ви питам не от любопитство. Питам ви, защото знам, има поверие, 100 годишно, предсказание. Знаете ли го? Казвам не. Ние бяхме в шок абсолютен. Значи в махалите на Бистрица е живяла преди повече от 100 години, защото тогава 100, значи сега 130 години вече. Една баба дача, която е предсказвала, че хората ще минават покрай църква. Тук, по устието на реката, по пътя за Бистрица, ще минават покрай църква. Каруци без коне. Каруци ще се движат без коне и хората ще се гледат през... Ще се говорят през стъкло. През нещо като стъкло, да. За телевизията, за автомобилите, за всичко е предсказала и хората ще минават покрай църквище. И това беше шока за нас, когато разбрахме, че нито Майя е от Благоевград, нито аз съм от Благоевград, а е предсказано през 130 години, че точно тук ще има едни какво. Мен лично много неща ме... така си давам обяснение постфактум. Аз творчески или как ли, като личност, бях много привлечена към Бачилово. Сега е пълно с хора, но да ви кажа, тогава, когато аз идвах тук, бях сама. Нямаше никой на Бачилово. Разхождах се тук, творчески се настроивах, не знам. Много ме впечатли, тук са загинали някога хора, са убивани. Много ме впечатли, може би, предизвикателството на пътя, че една крайпътна църква може да накара човек да се спре, да се замисли тогава, когато е сам. Защото човек, когато е на път, където е казал Пени Пенев, е човек. Нали? И може в... ако има усета и зрението да усети красотата, да усети предизвикателството, и да е извън хората, които го виждат, погледите на хората, може би ще е различен, ще реагира по различен начин. Нали? И това са мои разсъждения по факта на нещата. Но така е трябвало да се случи. Всяка сутрин се събуждам и се моля за доброто на семейството си, за здраве на децата си, да срещат само добри хора, за здравето на целия български народ, за здравето на медиците ни, за разум на политиците ни. Много бях впечатлена от една история за самураите. Чух една такава история в един филм и много ме впечатли, много се отрази на живота ми. Казва, един самурай след битка отива на осамотено място и започва да се грижи за градина, за да се върне спокойствието му и чувството му за красота. Тези кътчета, тези моменти, тези мигове, нали, някой направил някъде църквичка, окей, ако ти влезат надълбоко, могат да променят живота ти. Предадохте ли тази вяра на децата си? Смело мога да кажа, че нашите деца са възпитани така в една патриархалност, в една вяра в Бога, зачитат религията, зачитат ценностите на нашето православие, традициите. Естествено, пък ние сме ги наследили от нашите родители. Между тук е парк, тук е страшно апетитно място. И дойдеха в... няма да забравя, на един празник идват едни хора тук при нас. Добър ден, добър ден, добър ден. Ние сме собствениците на местото от тук нататък, около декар и половина-два.
Ми казвам, сега какво ли ще кажат тия хора, ако кажат тук да слагаме някакви огради, и те казват, това е на църквата. Ние тук няма да се появиме, каже, подаряваме го това нещо. И жената, която служи в църквата, също сама дойде и каза, Богородица ми каза, че трябва да починимо да дойде да служи в едно храмче и вече 5-6 години жената тук, всеки ден отваря... Да, всеки ден тази женичка, сега нещо не се чувства добре и затова не може. Но тя всеки ден, дали ще е студ, дали ще е зима, сама дойде и казва, искам, една стотинка не я поискала. От никой не иска. Дори пътни не иска за автобуса. Да. Много важни дати има тук, освен 15 август, когато е Успение Богородично. Знам, че вие тук идвате на 1 май. Е важна дата и за вас, за вашето семейство и за вас като рожден ден. Друга важна дата е 4 януари, когато са родени вашите дъщери. И още много пъти и поводи имате да идвате тук със свеж в ръка. Да, 21 октомври освещаването на църквата. 26-ти е празника на Свети Димитър, а на следващия ден се чества Свети Нестор, чието мощи са вградени в църквата. Свети Нестор е бил ученик на Свети Димитър и затова се чества на следващия ден след него. Така че това са все дати, дати, дати да имаме поводи да идваме. Храмовата икона на Света Богородица е доста рядка, много рядко може човек да я види без младенеца. Когато постъпвах в болница, за да имам моите деца, моята секретарка ми подари копия на същата икона в малък вариант. Беше през цялото време с мене в болницата, висеше над леглото ми, до ден днешен е в спалнията ми до мен. И всъщност едната ми дъщеря се роди с абсолютно изобразена иконата тук на челцето си в червено петънце, а другата имаше кръщче на челцето си. И така 3-4 месеца имам снимки, много увеличени на тези знаци, които получих с раждането на децата. Това е... Дар. Дар, така е, дар. Искам